Великобритания скърби за кралица Елизабет II. Това са новините в 13. Здравейте! Кралица Елизабет II си отиде на 96 годишна възраст. Тя ще бъде запомнена като едно от най-емблематичните лица в световната история. 70-годишното й управление надмина това на всички други британски монарси, както и на повечето световни лидери. Кралицата е издъхнала в резиденцията на британските монарси в Шотландия. Цялото семейство се събрава в замък. В кратко изявление от Бъкингамския дворец обявиха кралица Елизабет II, най-дълго служилият на британската нация монарх, почина в мир на 96 години. А от вчера хиляди хора продължават да се спират пред Бъкингамския дворец и замъка Балморал, за да покажат почита си към най-дълго управлявалия монарх. Това бяха думите на новоназначения премиер Ли Стръс. Именно тя беше един от последните хора, виждали кралицата преди смъртта й. Във вторник Тръс получи мандат за съставяне на правителство на среща с Елизабет в Балморал. По протокол се пада на премиерът на Великобритания първи да направи официално изявление. Всички ние сме съсипани от новината, която току-що научихме от Балморал. Смъртта на нейно величество, кралицата, е огромен шок за нацията и за света. Кралица Елизабет II е скалата, върху която е построена съвременна Великобритания. В дъждовната лондонска нощ хиляди се събраха пред Бъкингамския дворец в центъра на града и положиха цветя пред черните железни порти. Портрети на Елизабет и свещи бяха поставени пред дома на кралицата в замъка Уиндзор, както и в шотландския град Абърдиншър, където се намира замъка Балморал. Всеки важен момент в съвременната история от Втората световна война насам е бил неразделна част от нея и тя ще ни липсва. Не мога да повярвам, че я няма. Съкрушително е да научим, че най-дълго управлявалият британската общност монарх е починал. Изключително тъжно. Наистина съм шокиран. Тя винаги е била тук. Беше едно от малкото стабилни неща в света, а изподеляхме една и съща рождена дата – 21 април. Така че следващия април аз ще трябва да празнувам сам, за жалост. Тя беше кралица през целия ми живот. Сега не знам какво ще се случи. Очаква се в близките дни още стотици хиляди да се стекат в Лондон, за да почетат паметта на Елизабет II. Новината за смъртта на кралицата обиколи света. Монарси и държавни ръководители изказаха своите съболезнования към семейството. Българският президент Румен Радев написа, цитирам, «С нейната кончина Великобритания и света губят забележителен държавник, белязал с живота и делата си цяла епоха». Още за отзвука от международния редактор Любомир Бояджиев. Европейски и световни телевизии започнаха вечерните си емисии с новината за смъртта на британската кралица Елизабет. За мнозина беше трудно да скрият емоцията. Знамената на европейските институции бяха свалени наполовина в знак на съпричастност с кончината на Елизабет II. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен нарече покойната кралица лъч на приемственост по време на дълбоки трансформации. Тя не преставаше да показва спокойствие и отдаденост, които дадоха сила на мнозина, споделя фон дер Лайен. Американският президент Джо Байден и съпругата му подписаха книгата за съболезнования в британското посолство във Вашингтон. Току-що бях в британското посолство, за да се подпиша в книгата за съболезнования в памет на кралица Елизабет. Имах възможност да се срещна с нея. Тя беше невероятно любезна и почтена жена. Мислите и молитвите на американския народ с хората в Обединеното кралство и британската общност в тяхната скръб. Съболезнования към новия крал Чарлз III изпрати и Владимир Путин. Посланието беше публикувано в телеграм-канала на Кремъл. В съобщението руският президент отбелязва, че най-важните събития в съвременната история на Великобритания са свързани с името на Елизабет.
В официално изявление съболезнования изказа и украинския президент. Дълбоко се натъжих, когато научих за смъртта на Нейно Величество кралица Елизабет II. Това е тежка загуба за цяла Европа, за света. От името на украинския народ изказвам съболезнования на кралското семейство, Великобритания и страните от британската общност. Нашите мисли и молитви са с вас. Стотици хора отидоха пред британските дипломатически мисии по света. Това е краят на една епоха. Тя се е срещала с толкова много хора. На практика управлявала почти един век. Тя е невероятна жена, която най-вече видя как светът се срива. Сигурно е било толкова тъжно за нея. Френски президент Емануел Макрон посочи, че кралицата ще остане завинаги в историята. Нейно Величество кралица Елизабет II въплащаваше непрекъснатостта и единството на британския народ повече от 70 години. Ще я помня като голям приятел на Франция, кралица, която покори сърцата на всички и ще остане завинаги в историята на своята страна и своя век. Съединените щати показаха скръпта си и отдадоха почит към починалата вчера кралица с осветяване на една от емблематичните сгради в страната. В памет на британския монарх, знаковата Empire State Building в Нью-Йорк беше осветена в лилаво. Заради смъртта на кралицата, най-голямата забележителност в Париж потъна в мрак. Светлините на Ейфеловата кула във френската столица бяха угасени точно в полунощ. Знаковата статуя на Исус в Рио-де-Жанейро също беше осветена с цветовете на Обединеното кралство в памет на покойния британски монарх. Президентът на страната Болсонаро обяви тридневен траур в южноамериканската държава и изрази съболезнованията си за смъртта на монарха. Знак на почит и у нас, свалени са знамената пред британското посолство и резиденцията на Обединеното кралство в София. Десетки се стекоха пред посолството, за да покажат почита си към Елизабет II. В резиденцията ще бъде поставена и съболезнователна книга. За мен беше една икона на управлението за 70 години. Аз, откакто съм жив, тази жена е била на власт и като цяло семейството и ме е докоснало така доста вътрешно. Тя с мъжа си, с принц Филип, децата им, цялото им семейство, просто тежка загуба. Свикнали сме постоянно да я виждаме по медиите, усмихната, дори два дена преди кончената и пак беше усмихната, когато даде документите на новия премиер. А преди година беше разкрит топ секретният план за действие при смъртта на британската кралица Елизабет II. Операцията носи кодовото име Лондон Бридж и вече е в ход. Документът разписва строги правила при така нареченото падане на моста. Според него първият човек, който научава тъжната вест извън кралското семейство, е министър-председателят. Именно премиерът прави и първия публичен коментар. Знамената се спускат най-късно 10 минути след обявяването на смъртта, а парламентът спира работа. А след като кралицата издъхна в двореца в Шотландия, сега е в ход и операция Еднорог. Тялото на Елизабет днес остава в замъка Балморал при най-близките роднини. Според плана ще има служба, както и 96 топовни салюта, колкото са годините на Елизабет II. Утре се събира съветът за наследството, който трябва официално да обяви крал Чарлз III. Във вторник тялото на кралицата ще бъде превозено до Бъкингамския дворец. В сряда започва поклонението, а погребението на Елизабет II се очаква да бъде на 19 септември. Сега принц Уилям е новият престолонаследник на короната, а крал Чарлз III застава начело на монархията – рамо до рамо с кралицата консорт Камила. За пътя и образа на Чарлз разказваме сега. В момента, в който Елизабет II почина, без забавяне или церемонии, първото дете принц Чарлз стана крал на Обединеното кралство. Формалности ще има по-късно. Първата от тях беше изборът на име. Синът на бившата кралица реши да запази своето и ще управлява като Чарлз III. Преди да са изминали 24 часа от смъртта на кралицата, Чарлз ще бъде посочен като новия монарх от група високопоставени и благородници, старши депутати и уважавани висши служители, познати като съвет по възкачването. Стъпката е формална, съветът няма право на решения или промени, а само потвърждава заемането на престола. Формалното потвърждение ще бъде подписано от премиера на страната, водача на Англиканската църква и лорд-канцлера. Това е начина на действие от повече от 3 века след решение на парламента за това как се наследява престола.
Ден по-късно Чарлз ще прочете декларация за бъдещите си действия. Това не е клетва, с каквато стъпват в длъжност държавните ръководители, а традиционно обещание монарха да защитава поверените му земи, въведено преди около 300 години. След това с фанфари глашатай ще извести гражданите от тераса в двореца Сейнт Джеймс, че новият крал е Чарлз. Церемонията по коронясването на Чарлз няма да е скоро. Елизабет II беше формално коронясана повече от година след като стана кралица. Само на тази церемония новия крал ще носи короната с известните скъпоценни камъни на британската монархия. Така Чарлз ще стане глава на британската общност, сдружение от 56 независими държави, в което живеят 2,4 милиарда души. На 14 от тези страни Чарлз ще е държавен глава. Към новините от нашата страна, 16-годишното момиче пострадало при катастрофата до Панчарево почина днес. Тя беше приета в болница Света Анна с тежки наранявания и опасно за живота. Тежката катастрофа се случи във вторник, след като автомобил влезе в насрещното платно и удари други две коли. Тогава почина шофьорът на колата, предизвикала катастрофата. В кръвта му беше открит алкохол. Продължава разчистването на селата, които най-много пострадаха от наводненията в Карловско. Днес отново се проверява и дали има незаконна сеч в района. Вицепремиерът по обществения ред и министър на вътрешните работи Иван Демерджиев е на място, за да проследи възстановителните дейности. А екипи на жандармерията се включиха в охраната на засегнатите от бедствието населени места, след като мародери нападнаха изоставените къщи. Благой Бекриев е на мястото с още информация. Здравей! Здравейте! В пострадалото село Каравелово има остра нужда от доброволци, които да се включат не само в разчистването, но и в доставянето на храна и вода до откъснатите семейства. Иначе днес около 100 военнослужащи също са на терен, които изнасят кофи с кал, дънери и коренища от къщите на хората. Всеки се опитва да отлепи наносите от помещенията и стените на дома си, за да съхнат. Тежка техника на автомагистрала днес отново разчиства улиците от канарите, наноси и коренища, довлечени от приливната вълна. Отрано тази сутрин служители на социално подпомагане обикалят къщите и раздават формуляри, които хората да попълнат, за да могат да получат еднократната помощ от държава по 375 лева. Има обаче голяма опасност семействата, които имат деца, реално да получат тази помощ след седмица, което означава, че няма да могат да ги подготвят за първи учебен ден. Вижте повече. Това са формуляри за предоставяне на еднократна помощ от 375 лева на пострадалите от наводнението. Ако искат, ще съдействат кметовете по кметства. Ако искат да попълнат на место, ще ги вземем. Ако искат в самата дирекция социално подпомагане, както е удобно за тях, виждаме ги, че те работят. Няма как да изискваме сега. Някои нямат лични карти в себе си. Трудно е. Виждате, че е трудно. Обработката на документите изисква време. На тема избори близо 13 000 машини за гласуване ще използваме в предстоящия парламентарен вод. Това заяви пред нова говорителят на Централната избирателна комисия Росица Матева. В секциите с под 300 избиратели гласуването ще става с хартиена бюлетина, а в тези с над 299 ще се гласува с машина. От ЦИК са взели решение в част от секциите да има по две машини, за да може вотът да става по-лесно. Това са местата, на които на предишните избори имало повече от 350 гласоподаватели. Росица Матева направи и демонстрация в студиото как работят машините. Слагаме картата. 15 позиции ще бъдат на първа страница, т.е. до 15 номер ще бъдат на първа страница. Може ли да прелистим? И на следващата после страница ще бъдат останалите, в зависимост, както казах, от района. Избирателят трябва да види, преди да натисне гласуване, че това е партията и името на кандидата. Пред изборното помещение са отпечатани и разположени всички кандидатски листи с имената на всички кандидати. Да не ги чете тук, натискайки един по един. Знаете за коя партия или коалиция ще гласувате, е хубаво да знаете поредния номер в кандидатската листа. Да.
А сега отново към водещата световна тема, смъртта на Елизабет II. Да си припомним някои от най-ключовите моменти в живота на жената, която ще остане в историята като най-дълго управлявалия британски монарх. Елизабет не е първа в списъка за наследяване на трона, но всичко се променя, когато Чичо и Едуард VIII отказва да оглави монархията. Тази титла отива при баща й Джордж VI, който обаче умира, когато дъщеря му е едва на 25 години. Заявявам пред всички вас, че целият ми живот, независимо дали ще бъде дълъг или кратък, ще бъде посветен на служба към вас и на служба към нашето велико императорско семейство, към което всички принадлежим. Президенти, папи и министър-председатели идват и си отиват. Съветският съюз се разпада. Елизабет II наследява империя в криза. Но ако досега монарсите са спазвали дистанция от поданиците си, сега това се променя. Кралското семейство вече е сред хората. Монархията и потайността винаги са вървели ръка за ръка. Но годините научиха дори кралското семейство, че никой не е защитен от скандали. 1992 не е годината, към която ще гледам назад с неразривно удоволствие. По думите на един от моите по-симпатични кореспонденти, тя се казва Анус Орбилис – ужасна година. Над 20 000 обществени ангажимента ще бъдат записани в биографията на кралица Елизабет II. Спокойствието и сдържаността бяха доминиращи дори и в най-тежките времена на сериозни кризи. Пандемията от COVID-19 не се превърна в изключение за стила на британския монарх. Лордове и членове на Камарата на общините, приоритетът на моето правителство е да осигури национално възстановяване от пандемията. Най-дълго управлявалият монарх в британската история не разкрива политическите си виждания. Но докато е на трона, на Даунинг Стрийт 10 се сменят 15 министър-председатели. От Уинстън Чърчил, желязната леди Маргарет Тачер през поддръжника на Брекзит Борис Джонсон. Само два дни преди да издъхне, нейно величество изпълни последния си публичен ангажимент. Назначи 15-я премиер на Обединеното кралство Лиз Тръс. Елизабет II беше женена за принц Филип Маунтбатън повече от 73 години. Двамата имаха 4 деца, 8 внуци и 12 правнуци. Така изглеждаше една епоха. Разделяме се до 14 часа. Приятен следобед.